Здравейте! Аз съм Христито и много се радвам, тъй, че ме виждате. Сега съм се нагласила, тъй да ви разкажа нещо за моите си мечти, тъй за мене си. И ще видите, че трябва да спечеля с пълна лудница Фемили, защото моето семейство е the best и е forever. И значи, мечтата ми беше да се омъжа за италянец. Само, че у нас на село няма италянци. Има няколко роми, нали не е тъй като да няма, ама ние на тях им викаме италянци, ма то и не е тъй. Значи един ден, като се седят вкъщи и него ден усещам, много ми са жени. Жени ми са тъй за италянец, ама жени ми са две не виждам. И тук италянец, там италянец. И обаче тъй най-накрая го намерих. Не ме питайте къде. Не ме питайте просто. На Софията беше. На Лъвови, аз него ден работих на Лъвовия мост и там го срещам. Задава се тъй насреща ми, викам, Buongiorno, buongiorno, come stai? Molto simpatico, Madonna, Mona Lisa Gioconda. Винаги нарежда ги. Giuseppe Verdi Meazza, sì. И аз му викам, наливай бе, наливай, викам му. Mamma, Викам му тъй, ще се ожениш ли за мен? Sì, certo, la macchina. Аз ще ти родя деца. Sì, l'ansia. Ти ще ме издържа. Fiat Uno. Много ще ни е хубаво, бе. Ma va bene. Ама на 3 месеца, всеки 3 месеца ще се виждаме и ти ще ми даваш пари. Che cosa nota Berlusconi facciamo? Ами да, ще ми биш по един шамар, то това е естествено. Не може да и пламъка на нашата връзка така да се поддържа. Той ми вика, какво ми каза тогава? Francesco Totti. Не бе, не беше той бе. Lasciatemi cantare. Ай, като почнахме, значи да ги лашкам и те с кантари. Направо ме разката, бе, помниш ли, като Парма Милан ме разнася. Наполи, две деца не са разби. Много са емоционални, са много са емоционални. Това е италианци, гледайте. Che cosa? Gianfranco Ferré! Ама викам, Fiat, 1, 2, 3, 4. Стига вика, бе. Michelangelo 500 e che cosa? È nota Berlusconi e che gol Napoli, Venezia, sì. Добре, бе. Lancia il turbo, che cosa? Бе, чакай, бе, какво прави? Значи щупи къщата. Обаче, големи любовници се казваме просто. Силиконо. И пак вика. Gianfranco Zola, che caccia. Добре, бе, Антонио, che cosa? Бе, чао, бе, Антонио, чао, бе. И се разделихме. Не се разбрахме нещо с него, ма останаха ми децата си, ми останаха. И след това един ден пак се зараждата с мечта, бе. Вече мечтата ми беше да се омъжа тъй за един арабин. Сега, що за арабин? Лапни ангела ли? Не знам, ама арабин исках. И толкова много съм го искала. Бре, задава се един, викам, ето го. Ма толкова силно съм го искала, значи, че гледам двама идват. И свършихме работата, нали? На единия му станах трета. Малейкум и на втория му станах пета жена. Какво ми подари, бе? Кажи какво имам от тебе. Голям салам. Салам, то само с салам става ли, бе? Една Камила ми даде. За какво ми е тъс Камила да ме питате на село? Къде да я влача тъс Камила? Тос пък какво ми даде ти, бе? Какво ми подари? Оскарима! Така не ми даде, да, фериджета. Ни се получиха нещата. Те нещо двамата взеха да ме пренебрегват. Започнаха тъй ги гледам си обръщат внимание нещо и някак си той не ми се върза тъй с мечтата. Викам, тя с работа. Ще бъде булка. Да. И странни хора. Хайде бе, симпатяги са. И ми обичливи са, сега не мога така, не мога. Странни са, карат ми са, бият ма, като Камила ма яздят. И после така мечтата ми вече беше да се омъжа за един африканец. Това е моята голяма черна мечта, така си ми останала тя. И от него 7 деца имам. Него идва. Да бе, стига бе. Добре бе, айде разходи се малко. 2 деца са ми от него останали. 5 не са от него, те са от плед. Да бе, стига бе, стига. Ето, не им знам нравите, не им знам обичайте, сама си го натресах. Виновна съм си от всякъде. Стига ръмжа бе. Добре, айде. Що се гон. Голям сладоре. Външното е черно.
модерничък е, обаче иначе златна душа, бе. Отвътре му отсъсва. Стига, бе! И като слезе от палмата и като се качи върху мен и цяла седмица, то няма спиране, бе. И като спре, и като значи 300 братчеди почват от племето и повече. Айде, махай се от тук, махай се, че не мога вече не се издържам. И после вече малко така ми се промени мечтата. Викам, много искам тъй някой ден да се омъжа за един гей. И той ми дойде много добро момче. Много сладък, много. Него си ходихме, много си дружахме, ходихме. Дай го това парче. Ходихме по моловете, пазарувахме си, да, много супер си изкарахме. Деца нямам от него деца, ама 2 кучета имам. Тези 2 болонките, Фифи и Мифи. Ги там не са се заклещи. И с моя гей се разделихме, защото естествено така и двамата почнахме да си мечтаем за по-добри мъже, за по-силни. И естествено вече мечтата ми на мене се разшири и вече аз бях решила да се омъжа вече за категорично, нали, за един нашенски силендур от съседното село, Владо Тричково. Много добро момче. Просто е селянинта дрънка. Значи от реклама е изваден просто. И не знам, защо имам такива мечти. Добре, бе. Не знам защо. Просто ли съм дейплютай, бе. Или съм нещо модерно ли е. Не знам, ама се омъжих за селяндура и сега си живеем. Той нищо не работи. Ходи по цял ден нищо. Той само пи, ходи мота са. Нали, нямам нищо от него. Обаче аз му оставих на него. Добре, бе. 2 полуиталянчета му оставих, 7-те негърчета, 2 кучета Камила и тук един трипер има от мене. И после се събрахме вече всичките, нали, едно голямо семейство. И просто аз тъй си седя и си мисля, че, нали, Антонио, ние ще спечелим с пълна лудница фемили, бе. Ще видите, ще станем звезди. И много тъй за ви благодаря на цялото, че ни показвате такива нормални български семейства. Павиш ритъма, бе, тегни го този